Според християнските вярвания, след смъртта и възкресението си в продължение на 40 дни Христос се среща с учениците си, за да им разказва за Божието царство. На 40-тия ден, придружен от тях и от Дева Мария, той се изкачва на Елеонския хълм до Ерусалим и оттам пред очите на всички се възкачва на небето, което се смята за край на Христовият път на земята. Празникът се нарича Спасов ден, защото с Христовото възнесение завършва и актът на човешкото спасение. В народния календар седемте четвъртъци след Великден се почитат против градушка, а последният от тях, Спасов ден, е свързан с култа към мъртвите. Според поверието на този ден се прибират душите на всички покойници, които са на свобода от Велики четвъртък. Затова в събота след празника се отбелязва черешова задушница. В народните вярвания нощта срещу Спасов ден е лечебна и болните ходят за росен, лягат до цветето и поставят до главата си някакъв дар за самодивите – лечителки. Спасов ден е професионален празник за хлебари и цветари. Имен ден празнуват Спас, Спаска, Спасена, Спасимир, Спасимира, Сутир –